Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем един наистина доста ретро мод, който правихме наскоро на стрим, но пожелахте да го направим и на видео. Та днес ще играем RPG-та срещу Insurgent-и с монстъра и по неволя на съдбата се паднахме в различни отбори, така че останете до края на видеото, за да разберете кой победи. Разбира се, ако желаете още подобни игри от миналото, щупете лайк бутона, като нека минем 3000 лайка и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане! Това се, в различни отбори сме. Това нали знаеш какво значи, че ще загубиш? Аз ще заложа даже. Ох, надявам се в GTA 6 да мога да залагам повече, защото Betting Cash имам 1 милион почти. И залагам 1000. Аз се чудя между другото, по принцип не пуска в един отбор, защо сега сме в различни? Не знам, майсоки, защото трябва да те бия. Васе, кога си ме побеждавал, че да ме биеш сега? Извинявай много. Да ти извинявай много! Нека да започваме с RPG-та там. Ей, сега ще видиш. Така. Ще те изям. Оп. Чакай, ти си с RPG-та ли първо, е ужас? Yes baby, yes. Естествено, че ще ти вържи. Каза той. Отива за хеликоптер, нали? Да. Каде самолет? Така. Най-големият самолет. Вой. Кола. Нашия. Айде! Мъртъв. Оле, вой, някакъв труп падна при мен. Падни! То се самоби. Басе! Това ме излъга. Айде, басе. Ама айде да мога да падна. Просто yes, бравя, защото стълба ме заклещи. Заклещи ме стълба долу. Yes, бе! Искам да сляза и да взема самолет и просто да се дума в тебе, човек. Ама капанят стълб просто не ме пуска. Толкова сте много. Буквално трябва да го пиете. Кой да пусна и то. Мале самолета, джията! Не бе, не се самоубивайте, не му давайте да направи нещо добро. Ей! Утрепете го! Едно в колко съм? Едно в 4 си. И си мъртъв! И си мъртъв, Васко! Почивкай! А, ти знаеш как лагваш при тях? Ау! Ма Василий, ти лагиш, ти си телепортваш. Не се! Е, телепортваш се при тях. Е, брат, ти... знаеш как се телепортна, човек? А, да, защото... Те газаха изведнъж, е спална на друго място. Не съм се спал... Много добре видях какво стана. Ти говоря в други неща. Мъртъв! Ох, разтърперих се. Няма, ти си също трима само. Печели. Защото там стълба ме хвана от долу и не мога да достигна последният. О! Е, бати жената. Този трябва да изчака. Не! О, не. Тек, сега имаме шанса. Давай, завърти се по-бързо. О! Не! О, браво на нашия! Човек, помислих, че се хвърли! Ще отпразнувам с една глътка кафе. Ох, ама нашите защо умряха? Айде, нашите, можете. Вярвам го. Способни сме. Добри сме. Не можете. Аз не позволявам да можете. Точно какво направи? Брат, ми гледай отстрани! Имаме... Мале, какви телепорти... Добре. Кой убих? Никой. Аха, никой. Само монстър е жив! Брат, защо моите ме измряха като пилци? Въй! Това ни е играта.
брат! Сега съм наред. Да, да. Направи също, което и ти направи. Само че аз, само че... ти беше мъртъв. Купи ги всичките. Да не се движат. Монстър е, вярваш си в себе си, знаеш го. Той е много некъде на зеления. Да полетел си. За кое? Ох, да радар ли бе, жена такава! Ха-ха! Мишелинче! Ох, паднах без диска му. Ей, това как не го хитна, бе! О, не. Катери! Ай, здрава! О, доджахте! Не! Превърти се още един път, геройче! Къде бе? Превърти се! Къде бе? Не! Долу бе! Брат, много сте, аз нямам достатъчно фаер-пауър да ви убия. Огневата ми може е шит, къд съм сам. Yes! Yes! Ама защо? RPG-тата, които трябва да са по-силни, не мога да спечелим. Не знам, какво правите. Добре, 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 поне две на две. Същото. Едно на едно. По принцип, RPG-тата трябва да им е най-лесно. Знам. Как се израдва обаче, че се качва нагоре. Ма, не спри да си слагаш оф да радар като жена. Аре, след ми в плака. Това е мой. Ще правя каквото искам. Ти дори не си от моят отбор, за какво говориш? Да. Кой ще се качи? Зеления? Бой по зеления, бой по зеления? Ели, колега. Брат, ама вие се качихте много, бе? Леле. Какво правят нашите? Моли да питам? Айде! Добре, убий ги тия двамата, слизам, за да ми да питам, какво се случва? Не, пак ти ще не заклещете тук! Това е скандално! Два пъти подред! Героя ми се хвърли сам! Моля ти измъкни ме! Героя ми се хвърли сам, не мога да повярвам! Ти човек, се метна ли, бе, от? Не спря да ходи, разбираш ли? Е, разбирам. Ооо, е, загубихме GG. Знам какво правят. Ох... Заболяме, разбираш ли? Какво те е заболял? Това как умрях миналия рунд. И първия рунд. Що така? Щото не е в мой стил. Да внимаваш. Аз внимавам. Айде, за първия иди приди. Там... Е, там се... не се даде, така че е добре вече. Но втория... бах, багнята. Ако още някой мине пред мене с 200 като някаква пантера... по-скоро да. Като гепард. Ай, убив ме веднага, ти покук такъв! Василий, yes. Ти ли беше? Не си ти. Мисли, че се ти, защото се сливава към това попърци. А, не, аз не съм се сливава. Как се ядоса веднага, малкия човек. Брат, не ми се върти камерата нон-стоп. Искам да си чува да си стрелям по един човек. Самоубисен. Вот по тоя. Това няма шанс. Долу. Ще го сгазя. Амаре, де нашия. Ти късът е много по-бързо, отколкото ние. А, значи се самоуби. Това го видях. Благо, какво очаквах от тебе, бе? Благо, бе, брат. Ей, това беше много бързичко. Ние направо ви направихме пиздулей, както обичаш да казваш. Ама защо? Аз убих трима. И ми даде само един кил, защото един се самоуби, другия не знам какво стане и третия се хвърли. Въпросът беше защо толкова съкнахме, не защо ти ни уби. Така, ей сега гледай как ви правим на паржолки и печелим всичко. Само гледай. Ще направиш нещо на паржол, което обаче не става на паржоли. Веганска паржол ще направиш. О, някой отива за самолета. А, това как се случи? Самолет, лед, лети сам той със самолет. Така, о не, двама се качиха. Един долу! Няма да играя тая игра. Той е жълтия, какво прави? Не, браво, че ние си пречим един на друг, защо е? Още един долу! Къде сте, бе, Сладурин? Губим го. Разбира се, че го губите. Няма какво да стане. Има какво? А защо не мога да скачим? Аре да ти еба майката! Айде самолета долу! Не е долу самолета, добре си.
А, явно имаме два са. Мале, нашия. Дай по зеления, дай по зеления. Ти жив ли си, бе? А, не можа да се кача. В смисъл, блокираме се с нашия и не можем да качим рампата. Ха. Да го губим! Да, наистина yes. Го губим! Yes! Аре, бе, брат! Ти лук ли си? Този самолет не го оцелих, леле! Поне някой умря, поне някой умря. Не взимайте двата самолета, не са отборници, проклетили сте, бе. Моля ви се, не взимайте тези шибани самолети. Вижте, че пречат сам. Този, какво си мисли, че прави? О, един червен отдолу. Иди си, монстъре! Иди! Олеле! Нашите нещо ме тероризират обаче. Вазелине! Оцелен! Вазелине! Това, къде отиде? Не! Ай, спис. Аз се махам. Ако не го оцелих. Наш, бягай! Давай. О, не. Добре. Не, може да ходи да тука. Защо дойде тук? Оле, какво ще правя сега аз? Ти лук ли си? Той самолет не ми остан. Да, шибай ме. Ама, наше спечели играта. За вас. Аз защо съм един... Чакай, оцеликаме два пъти, как ме убити? Ма чакай, аз бях на един удар. Не бях на един удар, бе. Батле, скачи отгоре. Моля ти се, не мога да го загубим, защото нашия ни блокира пътя, човек. Мамка му! Едно в едно. Къде отиде, бе? Гледай сега къде го целя в далечината. Аз бях оцелен два пъти. Гледай! Наби спирачки. Гледай, той те гледа. Така. Чакай, тук трябва да бъда много внимателен. God damn. О, не, това няма да го... рискувам. Ето така. Той сега има много коли обаче. Той не може да се качи. Нашия пребая рунда. Много зависи. Омага! Не! Омага! Падна долу! Аре, братле, скачаш ли? Той падна. Той вече се метна. Лъжеш. Виждам го. Мога да отивай пак там. Мини си колата веднага! О, не, той ще скача. Йес! Знаеш какво? Не, брат! Дави ли да се качи? Не мога да повярвам! Защо не си смениш колата, бе? А, what, това? Ти спечели. Аз не знам къде обаче. Не можеш да бела стена да го убиеш. Къде ще ходи? Мейса! Не, той отива. Не! О, сети се! What? Сети се, добре, че се сети. Ха-ха-ха-ха! Кино резачката! Ела тука да те срежа! Една минута. Аз си мисля, че няма да успееш да го убиеш, защото той ще си сменя колите на устав. Да, трябва да се заклещи някъде. Да, като мен, Васил. Или да го... Ако го пуснеш сега да се качи... Ей, сега му да... И, шо не се съм уби, бе, гетина! Олеле! Ей сега! А то ще спря! А, моля! Как стана това? Е това, какво прави сега той? О, не. Братле, на два удара си! На един би трябвало да е. На два е. Хайде! Доу! Ма защо го направи той така? Защо го направи? Нямам обяснение. В мозъка си не мога да го измисля. От 7. Ти ги уби всичките, защото нашия блокира пътя. Вау. Не. Не беше заради това. Да съм убил двама. Или ти има Макс така. Е да, ма тия двамата не бяха важните. Ти просто ги довършваш останалите. Ох. Ама брат. И получаваш дъвка с косам. Не знам какво се радваш. Трябва да си запазим предимството обаче. Благо трябва да е мега добрия, пича се самоубива втори рунд подред. Така... Бе, този път няма да ме мързи да играя, ще си гледам карта. А, да те мързи! Как така те мързи? Защото не ме мързеше да се обърна, аз не знаех, че някой ще ми спочи. И не гледах.
какво не оцелихаме. Мале, много лошо! Те ме оцелиха преди да съм отишъл. Два пъти. Ай, ай, ай. Добре. Треп. Един долу. Убихме го, добре. О, не. Един от нашите... Ама вие сте, моля, вие сте много повече от нас, бе. Ние сме си един и двама човека. Да. Бе, сребърня. Металика. Убей, убей го. Аре, бе, как ще... Брат, не. Живейте, нещо видях сянка на някой. Зелен. Василе, пак ли си овда радар, ти гадина такава? Не. Няма такова нещо. Вишме го, аз не взимам килове, аз само асисти взимам. О, не, колата е бъгнала, брат! Не мога да го изкача! Не е бъгнала, това не е от колата. Васе, поздрав. О, благодаря. Още един пол. Нямам повече поздрави. Ти си тръгна ли, бъде? Е, ще си ходя, да. Ще хвана... О, то оранжев го разпочва. Пак не взех кил аз. И няма килчета за монстъра днес. А, не, всъщност... Там целя не има. Няма много разлика, ама... Май сме с човек... То червене го разбихме. Ай. А, на два бил. Жив е още, жив е, бори се. Е, аз го взех, най-накрая си взех кила. Виждам самолет, Василе. Еми, брат, аз нямам избор. Самолетка. Ма, какво правиш, ако влезем отдолу? Аз съм отгоре, да си знаеш. Ти дам шанс. Отгоре съм. Ето ги така. Чакай, мале, метнах си, свикам, че има още някой, който не сме убили. Виждах, каква ще бахте простотията, човек. Стреснах се. Няма. Тука много добре го направихте. Това задължително трябва да го пием, за да се върне от играта. Знам. Затова ние трябва да го спечелим, да не се връщате. Айде отбор! Няма. Абе, ние колко сме, бе? 6 човека сме ние. Или? Не знам. Да, ние сме 6. Вие сте 7. Май сме на равно 7, да. Ей, един повече. Някой ни е изоставил. Получили сме ние дъвката с косъм. И без това вие борите с рунт, така че... Аха! Женственост! А? И то оцеля ли, бе? О, не. Ей, сега умряхме. Васка, падай. Ама, аре, дерасте, къде плюят, брат? Какво им казах? Какво направиха? Падай, че съм уби това. И някой от нас ще е паднал без да иска, и то какво? Ние останахме пет. Един се самоубива в мен, другите ги бутнах и един се... Да, се самоуби, след като се опита да се измъкне от трупа ми. Един се самоубил, друг се самоубил, третия скочил и аз какво да направя? Двама се самоубиха и други ги бяха сгазени. А те се самоубиха, защото се стресаха от мен. Така че има причини. Ми не се прави така, човек. Опитаха се да се измъкнат, те бяха на ръчното папата. Wow. Няма двама човека. Бог, това помисля тези. Василе, това беше ти прекривай си попречи на своя. Кво каза? Кво каза? Чакай малко, ти падна на земята, ти падна отдолу. Не съм. Падна на земята? Ноп. Ти шегуваш ли се, брат, аз си сега слизах долу да си... Как ги издринах, като някой сте горин? Два човека са се засилили вече. Нямаш къде да избягам. Добре, това много ми хареса. А много са бързи рундове, човек. Не ме кефи така. Ами... Твоите, моите не са бързи. Така. Трима, добре, двама. Двама, Киро, резачката срещу... Не, нямаме шанс. То не мога хитне, пич. Ние сме фул. О, добре, имаме горе човек, имаме още един. Биете. Моите са притиснати. А, този беше на едно. Оп! Хайде, мой, има шанс да ги кочиш. Не, няма шанс. Има. Абе, някой от вас ще е жив и е долу? Не, двамата са горе. А. Той не те вижда! Видя, найс. Не му давай да завива. Ей, страхливец мръсен. Yes.
пак не те виждат. Те пак не те виждат. Аре бе! Васко е тука! Васко е за теб, искам да имаме войс чат. Той не те вижда! Аре! В гръб, Киро! Така, моля ви се, хора. Ма Благо не е в играта. Аз тука давам акъл. Благо ми е лефтнал, аз се чудя, защо не правим нищо. Е, има тебе, как не е лефтнал? Къде го видя Благо, аз го видя. Той е от другата страна, просто някъде. Ой, няма, вие това го правите. Загубих го, аз го загубих лично. А, вашите що бягат? Не знам. What? Питай. Добре, добре, добре. Брат, тилтвам се, не мога ли да се кача всеки път? Въй на едно кръв съм, въй на едно кръв съм! А, Саша, яде. Ти си единственият, който играе по този начин. Като е на малко яде храна и си слага бронежилетка. Това е направо жалко. Тос пък. Благодаря. А така, Мокси, давай. Аз никога не съм ял храна, когато сме стрелял. Да ядеш! Полезно е. Вярно е. Тука някакъв самолет е минал. Аааа! Хайде! Хайде! Това май ще го загубим. Ами аз съм отгоре ви убих и двамата. Свиня гадна, не те ли е срам? Е, женски играч! Вижи червеня! Не. Или си зеления? Кой от всичките? Аааа! Бе, в петата ме блъсна! Брат, кой беше това Благо? Човек, удари ме в петата, разбираш, и герой ми се хвърли на полож! Еми, те така се хлъзгат геройчетата. Ох, направо съм на тръни, разбираш ли? Добре, не ми пука. Защото аз съм този, който ще загуби рунда в момента, така че не ми говори. Не се знае нищо. По-вероятно е да го загубя, защо RPG-то ми не отиде в ръката сега, какво стана? Още ще ме убия, сега ще мина пред него да го убия аз сам. Как смее така да правиш? Никога не минаваш пред някой свобод. Така. Той си съм уби, брат! И после шо не прави никакво сила. Браво, Киро, резачката! Киро, разочарован съм от тебе. Не ги режеш. Ах, кой бя? Да кой бяга? Хиника да е! Бих го тос! Ей, къде бягаш? Жена! В съседния квартал. Е, срам! Ей, то много бързо лети, бе. Чакай малко, проблем. А, този не успя да спре. Еба, аз не мога да хитва вече. Колко ми става? Имате самолетка? Си не чувам те. Брат, той е запушил пътя! Да видиш кой е да ти е запушен пътя! Да видиш ти кой е да ти е сухо! Самолетка! Хитна го! Айде, ще си живете! Айде. На едно е! Четири. Тофа къпна. Къде си бе? Ето той лето хитва сега. А, знаеш ли ме хитва обаче? О! Ох, майка. Бам! Съм убисен! И този е долу! Едно си! Един си! Един си бе! Разбира се! А ти си некадърен. Млъкни! Да те убият! Така! Няма да се дам без бой! Проблема е, че тука... Монстъра! Защо? Така... А! Айде дъвка с косъм! О, не!
монстъра, изяждаме те. Няма да ядеш, ще бъде. Ви за тебе! Бац! Кво? Свинка, изпляскахте гава в главата и не умря! Не, не си. А, напротив, изпляскахте в главата. Да, казах ти, че ти лагваш, явно и аз лагвам от време на мен. Даже героят ти тръгна да пада. Ти кой ще целиш, бе? Ей! Аре да ви свършат гадните кули най-накрая, бе. А, имам още доста, не се притеснявай. Бивам го. Майка ти си, бе. Ти на... Брат нашия, какво направи? Хубаво нещо направи. Хубаво нещо направи. Васил Кинг, къде се мяташ, бе? Къде отиде? Защо така? Ох, ама иде, дайте да скочим различно, бе, хора, бе! Оф! Напрягам се! Мале, това беше близко. Айде бе, нашите бе! О, бе, човек! Това нещо се мята тук. Да, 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 да! Монстъра ще ни бие! Нямам думи! Аре, баджанаци! Тихо, бе, кренбирш. Не му пиши в чата да се синхронизират, ей! Пак ще кажеш какво ще направя. Ей, сега ще умреш. А ти беше. Падна! Йес! Скандално добро изпълнение. Какво? Какво? На моя екран падна! Се сам! Ако не отпинах толкова добре! Брат! Не мога ходя! Йес, бе! Човек, те направих най-трудното претъркаляне в играта и после, докато се стрелям, се вметнах просто. На мой екран падна, между другото. Аз затова... Затова... Не, на мой екран... В смисъл, аз паднах наистина на долния ред обаче. Не, на мой екран падна долу на това, на билборда. В смисъл, видях, че те завличам с мен и викам, а, добре. И кога гледам, той не е умрял. И заднъж ще телепортираш нагоре. Не знам, имам нужда от съотборници, просто малко повече стреляне. Вие двамата успяхте да се качите толкова перфектно. Да, защото му написах. Да, знам, че му написа, ама то проблема е, че аз като мра, не мога да пиша на моите. И не виждат съобщенията. И тя сам влязаха в една кола. Ей! Липса на комуникация. Сега, моля ви се. Давайте, както ви казах. Ето е горе. Така се сипам. Се сипам. Браво си, пусте! Браво, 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 браво. Моите не правят нищо, аз съм сам, буквално съм сам. Буквално съм съвсем сам. Никой не се опита да се качи дори. Така... Къде си като... Какво става, бе, бра? Не знам. Ето, червения се опитва. Но само ще си остане с опита! Бе, сега този самолет, а какво си мислиш, че ще направи? Защо взимаш самолет при положение, че има толкова много живи? Ще направи дъвка с косъм. Наистина ще направи дъвка с косъм? Да. Оф, мисна. Ама той имаше избор от два самолета и избра най-лошия. Да, между другото. Оле, то как го с... Как, мале, браво, бе, на това ви уча! Два самолета са. Умирам! Е, дори не успя да убие с крилото някой, ми е GG. И той умира, не. Това е финалия му мисля, че, нали? Не знам. Ще видим оцелен. Пребит, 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 пребит. Мъртъв, браво бе! Не знам как аз го убих. Ух! А тя за какво ще се опитвам? Следващия път със самолет. Директно със самолет. То няма да има такъв. Приятелю мой. Ще има още рундове, бе. Погубиш. И само ще пусне на ново. Сещаш се. А, сещаш се. А, what? Къде се надявам да не ме пусна с това, защото това няма да го игра пак. Остана, бе. Добре, това се разглоби. И при мен, знаеш ли какво стана? Бутнат те от ломката на онзи и ти падна, ама... Да.
лагнярство. Пича да се предава, моля те, предай се. Това е скандално. Хем сме по-малко, хем... Ние сме по-малко. Не, даде, хем сте по-малко, казах, купиш. Не, казах, хем сме по-малко. Хем сте по-малко. Време, ама кой ще стреля с RPG-та? Моите един път не видях някой да стреля. Ей, не успях да го взема от тука. Иро! Резачка! Може да го открадне. Не, той се съкреща. Айде! Киро, резачката беше убедена от топки. Само рунт ли бе? Аре, измъкни ме от тази игра, бе. Айде. Така, както ви учих, приятели. Абе, не ми говори глупости, нищо не си ги научил. Научих ги, научих ги. Да не карат като мен. Че аз съм малко гамен. Ти га римува. Нещо май много ти се умува. Браво, монстре. Здравейте, свадори! Еее, добре, кой? Умри, Глеб! Невър! Защо не умираш? Невър! Моят сами пречи и ще умра заради него, да я убил. Спасих се. Абе, брат, а не мога мина от ръпчето. Така. Колата ми е на един удар и сяма взимат. А, убих някой. Бе! Мирзливец! Не! Защо? Вич, аз стрелях по другия, той просто сплаш демича те уби. Да. Давайте, сладури мои. В атакува ще държим. Призовавам Екзодия! Това е Екзодия, бе. Сега ще видиш. Бананодия. Махай се! Не, пак не играят заедно. Не мога да хода. Оцеляват! А, съжалявам, на земята ги довършвам. О, не, ще умреш. Добре, падна! Падна! Е, Арса, не се крий, не играй, то така или иначе нямаш такова. Е, къде да се скри, аз игра просто, в смисъл оцелях. Не мога, писа ми от това ходене в тази игра. Аре, няма да се кача тук, защото е нечестно. Давай, Вайло. Те май не знаят, че си долу обаче. Не, Ивайло не знае, че си долу! Ивайло как си ме размина? А, то сме видя, добре. О, не. Ако ми кажеш, че така ще го убиеш. Брат! О, не, ти така ще го убиеш, наистина! Нашия слезе! Той е мъртъв. Пича, верно ли слезе? Братко! Ма не, аз не искам да го бия на мелея, ама то... Аз не искам да си хаба RPG-то, защото имам един изстрел оставащ и то горе не мога да таковам. Мачкай! Моите са безполезни. Съжалявам, хора, ама наистина беше така. Нямаш как да го бия то горе, отида за RPG-то. Браво. Я да видим. Аз мисля, че съм направил към 20 убийства. Абсолютен дизлайк. А те моите са и лефт, нали, повече. Ка и... Не, аз всеки път, когато правих клъча и паднах. Ооо, 21 кила, let's go, лягай. И така, успяхме да победим, направих цели 20 6 кила и не помня аз колко бяха. Надявам се епизода да ви е харесал и да сте се забавлявали. Ако е така, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре.